Здравейте, в този урок ще ви покажа как да си преместите GIF анимация или картинка в друга с помощта на Move Tool, защото съм срещал този проблем. Не може просто цъкаме на нея, теглиме, но не става. За целта отиваме в Image, Mod и избираме RGB Color. Цъкаме и фащаме се и се изместим. Трябва да си покаже това малко плюсче и я поставяме. Това е за друго, което се сещам, което аз не съм знаел в началото, е как да размерим картинката както ние искаме. Това отиваме Image Size и тук ни показва, нали, колко е голяма. Примерно избираме се да е с 300 широчина, но и се показва и 300 височина, затова цъкаме Constraint Proportions и тук вече се местим и то се става само по себе си. Това надявам се да съм ви помогнал. Благодаря.